Дай часовникара. Давай часовникара! Я се преди като почва. Иде. Абе, тук вдясно не може ли, бе? Джани, в дясно може. Тя се много коловози и не мога върв коловоз. И той те заиграва. Да. Аз тук... Аре, Иванчо, давайте, бе, Колко пъти, бе? Еми, добре, бегай оттам да минем. Бегай, Джани! Айде, Нали горе, сега ти има. Кара поти да няма. Там опадна. Къде е края? Хайде, Джани, давай! Ще можеш ли? Ще можеш. Да. Умря да върна до там. Щитовника къде е? А? Щитовника. О! Ето го, Джани. Айде! Снимай го, бе! Снимай го там! Джани! Айде, дай дървото, дай ти мари, зачка мари дървото. Челно в малкото дръвченце. Дай да го отсечем. Джани! Тук е опасно. Опасно е. Това дърво ми пречи. Дай да го Чак, махнем. бей. Дай вари на други, айде. Това е другия, бе. Чакай, това да го качим първо. Ай, качи го.